Ако искаш да бъдеш по-подготвен следващия път, когато тръгнеш към планината, то този наръчник е точно за теб. В книгата 141 върхове в България 2 ще намериш подробни маршрути, съвети за подготовка и информация за всички забележителности по пътя. От пленителни градчета и живописни села до кристално чисти реки, спокойни езера, исторически паметници и величествени природни чудеса. Този наръчник ще обогати твоето пътуване, предоставяйки вдъхновяваща информация за околностите, които ще направят приключението ти още по-незабравимо. Вземи своя екземпляр сега и преоткрий красотата на родината ни.